Красота, уют, чист планински въздух, истински здравословна храна, собствено производство, удоволствие, предизвикателства, спорт, туризъм, лов, риболов. Това е предложението на комплекс Роден край, село Влайчевци. Удоволствието да почиваш, да се забавляваш и да се радваш на живота. Комплекс Роден край разполага с 40 места, от които 6 мезонетни апартамента, 3 стаи спални и една стая с 2 единични легла. Тук удобството, топлината и грижата за клиента са в унисон с диханието на Балкана, докосваш клиентите на комплекса по неповторимо истински начин. Комплексът разполага с къща за гости и възрожденски стил с 5 спални, всяка със собствен санитарен възел. Къщата е без обслужващ персонал, като последната е с напълно обзаведена кухня, в която всеки според своят вкус може да сбъдне своите кулинарни желания. Комплексът разполага с басейн, сауна, фитнес, тангентор, джакузи, билярд, волейболно игрище, детски кът, конна база и куп предложения за туризъм и пътувания. Село Влайчевци е само на 10 км от град Габрово, на 15 км от Драновският манастир, на 15 км от село Боженци, на 20 км от Соколския манастир, на 19 км от Тетера, на 40 км от град Велико Търново и на 25 км от град Трявна. Непосредствено до комплекса започва и екопътеката Витата стена, откъдето може да се съзерцава цяла централна Стара планина, а езерото Беляковец покрай село Здравковец е истинска забележителност като един артизански кладенец от едно далечно време в днешната реалност. Удоволствието да почиваш и да се забавляваш е свързано и с храната. Тук, комплекс Роден край, обслужващият персонал ви гарантира истински вкусна храна, приготвена на камина, жарава, пеш или барбекю, с специалитети, произведени от Влайчевският край. Затова и направете правилният избор за всеки повод или празник с комплекс Роден край. Мястото, което ти дава това, което заслужаваш, искаш и търсиш.